друга. Абсолютно на тях. Thank you.
Thank you.
Trump. Здравейте, българи! Здравейте, приятели! Днес тук сме 20 000 български граждани. Всички ние сме заедно тук, за да сложим точка на катастрофата ГЕРБ. Точка на това управление на монополи и безправие. Точка на управление, което не зачита човешките и права и достоинства. Управление, което доведе българите до мизерия, до сринатата икономика, до социална несправедливост. ГЕРБ излъга хората, обеща нови работни места. Резултатът е стотица хиляди безработни нови. От нека поминаха и перспективата на хората. ГЕРБ кара България в още по-дълбока криза. ГЕРБ открадна референдума на 770 хиляди българи. Защо го направи? Защото ги е страх. Страх ги от хората, защото добре знаят, че те ще гласуват за. Но референдум ще има, приятели. Първият демократичен референдум. И ние, и тези, които ще гласуват за, ще гласуват за ЕЦ на площадката Белене. Уважаеми приятели, така както те грубо подмениха волята на българите, какво ни готвят на предстоящите парламентарни избори? Ще го позволим ли? Не! Уважаеми приятели, ние сме тези, които можем да донесем промяната в управлението на страната. Ние сме тези, които може да спрем мизерията и разрухата. Ние сме тези, които може да върнем чувствата на хората, справедливостта на хората. Ние сме тези, които може да върнем държавата на хората. Уважаеми приятели, ние не искаме победата за нас, социалистите. Ние искаме победата за българите. Ние искаме победата за хората. Защото хората и техните проблеми, решаването на техните проблеми са най-важни за нас. Ние искаме победата за хората, защото сме солидарни с тях. Защото сме солидарни с пенсионерите и безработните. Солидарни сме с младите, с майките и децата. Солидарни сме с учителите, лекарите, с дейците на науката. Солидарни сме с полицаите и военните. Солидарни сме с бизнеса. Солидарни сме с страдащите хора от Перник. Солидарни сме с всички хора, които страдат от това безхаберно управление. Уважаеми приятели, в тази битка ние не сме сами. С нас е Европейската левица, с нас е партията на европейските социалисти, начело с президента Сергей Станишев. Откривам националния протестен митинг. Thank you.
Драги другарки и другари, скъпи приятели от столицата и страната, днешният митинг, организиран от Българската социалистическа партия, включва България в засилващите се европейски протести. През последните месеци, от Лисабон до Атина, от Рим до Лондон, все повече хора се надигат срещу голямата безработица, срещу свиването на социалните разходи, срещу ограничаването на социалните права. Ние заставаме срещу авторитарното управление на ГЕРБ, срещу олигархичната власт и срещу нарастващото неравенство. Но това не е всичко. Ние трябва да критикуваме финансовия капитализъм, да спрем неолибералната политика. Ние сме призвани от времето да участваме в създаването на новия ляв реформизъм в България, в Европа и в света. Ние сме длъжни да изведем нашата страна отново на пътя на развитието. Ние, хилядното множество от този площад, се обръщаме към милионите български граждани. Обръщаме се към тях с призива: нека бъдем различни, но да бъдем сплотени и решителни в защита на демокрацията. Хиляди, маса, народ! Само по този начин ние ще надмогнем примирението, ще избегнем катастрофата. Мъже и жени, народ, ни крачка назад, ще строим завод за живота, но това ще стане само ако държавата принадлежи на гражданите. Затова в парламента ние решително подкрепихме волята на повече от 700 хиляди, което направи възможен първия в историята на България референдум, предизвикан от гражданска инициатива. Ние няма да допуснем управляващите да злоупотребят с вашата воля. Ние няма да допуснем Централната избирателна комисия да попречи на участието на гражданите. Това изисква от всички нас да работим така, че в референдумът на 27 януари да участват няколко пъти повече граждани от тези, които се включиха в подписката. Нека тази многочислена подкрепа, нека това милионно да означава да за изграждане на нова ядрена централа на площадка Белене, да за достъпна цена на тока, да за работа и доходи на гражданите, да за високотехнологична и социална България, да за развитие на Северна България, на Плевенския и съседните региони. Нека масово да участваме и да гласуваме с да за тази национална кауза на референдума и срещу ГЕРБ на предстоящите парламентарни избори. Да гласуваме за демократична, социална и европейска България. Победа! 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 Тук сред нас са членове на Националния инициативен комитет за референдума, представители на гражданското сдружение «Аз не се отказвам от АЕЦ Белене» и кмета на община Белене Петър Долев, на когото предоставям думата. Уважаеми другарки и другари, дами и господа, през 2012 година община Белене и втора атомна централа имат трайно присъствие в обществено-политическия живот и медийното пространство на Република България. Но през 2012 година община Белене спря своето социално-икономическо развитие. Решенията на правителството и Народното събрание в края на март тази година дадоха негативно отражение не само върху община Белене, а и върху съседните общини, за цялата Плевенска област, региона и страната като цяло. Всички знаем, че тези решения не кореспондират с стратегическите цели за развитието на атомната енергетика в нашата страна. И те са пречка за превръщането на България в енергиен център не само на Балканите,
в Европа и света. Наистина, те не допринасят и за развитието на социално-икономическото развитие.